Здрасти, днес ще играем битка на Clash Royale. Пак ли ми лаги, бе, брат? Пак ти... Добре, защо не може един нормален път да не ми лаги? Това много не се е случило. Сега не знам какво ще. Но... Аре, бутни му я! Вече бутнах ти. Добре, добре. Значи, следващото видео ще бъде, защото ми се падна Magical Chest. И ще бъде как го отваряме с други честове. Чест opening. Нали, разбирате. Така че, значи, аз няма да снимам само на Clash Royale. Обаче, просто сега така повече игра на нея, повече разбирате сигурно. Вие сте гледали сигурно и други ютубъри. А пък все пак аз трябва да уча. Добре, ПК-то ще убие москитарката с един удар. Бум. А не. Давай, брат. Пич, ще извиняваш, обаче все пак. Ни папа, ни братович. Ни мата. Аре, бе, давай, моля да се бие. Аре, бе, yes. Сега ще ви покажа Magical Chest, т.е. даже ви покажа живия план. Ето го. Ще се отворя след 3 часа 31 минути. Може би тогава ще снимам клипа. Така че аз търся клан принцип. Един от моя клас ми предложи бейка. Охо. Това е, брат. Бах, ти яките карти. Крис. Крис. Той чета някакъв панец. Пич, не ме, брат. Стига, бе. Това ме път на кола. Не, брат. Ще ме път на ясно. Откъде на къде, бе? Това срещу 9. Да, това са пасивно 3 москитарки. Какво искаш? Гадната торнадо, гадна. Хънко дади. Е така. Ще имаш по-силно, но ясно. Айде, мреша. Аз те си къде си във 12 класа.
За кой? За мрежата. Браво, мрежа. Добре, искам да го бия, защото по принцип той е по-добър от мен. От повече време игра играта. Аз не играл толкова време. Не бе, брат. Не бе, брат. Не бе, брат. Сега ще ми бутне колата. О, колата ми остана 4 кръв. What the fuck? What the fuck? Оле, не, брат. Не, брат, не. Това е нереално. Не, бе, брат. Поне му знах кола все пак, нали? Добре, аз ще спра клипчето от тук. Но ще качам и още и на FIFA ще има. На всякакви клипчета. Но да знаете, все пак принципно шената. Това дето го кажех миналия път. Тук се натиска на езика над руски. Над руски. Да знаете. И Epic Sunday. Не знам за вас, обаче. Добре. Прави, брат ми скача. Добре, много се дразня. Ми дадат, това Request Join. Това е супер мега тъпо, брат. Защото така, че ми харесва кана, обаче не мога влезна. Това е супер простото на втора. Наистина, единственото гадно нещо. Така че... Влезнах в клан. Добре, аз тук ще свърша епизода, но ще има и други. След 3 часа и половина ще кача пак. Добре, довиждане от мен. Чао, чао, до следващото видео.